Златният ключ от Димитър Талев. Въседнал из тежко черен кон, извил лакът на левия си хълбок, сирак Стойко минаваше по църковната улица и подкованите копите на коня чаткаха равномерно по кълдърма. Тък му да прикоси кривия сокак от сам църковната порта и зад ъгъла внезапно изкочи Богдана Цонина. Конят трепна. Сирак Стойко дръпна юздата му и добичето спря на мястото си. Изплашена от ненадейната среща, девойката отскочи назад и краищата на дългата й алено-червена рокля се приметнаха. Блеснаха белите й боси нозе, обути в шарени наломи. «Ух, как се изплаших!» – продума сама на себе си Богдана. После дигна очи към конника и се усмихна. Побледнялото й за миг лице бързо се покри с руменина, а очите й се изпълниха с влага, сякаш беше готова да заплаче през усмивката си. Сирак Стойко я погледна от коня с остър гневен поглед, но вместо да изрече ругателни думи, израмжа. «Чие момиче си ти?» «Казват ме Цонина. Богдана Цонина. Татко отдавна е умрял», отговори спокойно девойката и също тъй спокойно гледаше тя на мръщеното лице на конника. Сирак Стойко остана още за миг тъй, лице срещу лице с момичето, като че ли да запомни добре името му. После подкара коня и бързо се отдалечи. Не беше човек като всички други. Люде Сирак Стойко. Не помнеше той ни баща, ни майка. Рано бяха умрели те и бяха го оставили без дом. Едва бе израснал, колкото се крепя нозете си. Той се намери сам, тъй на улицата като бездомно куче. Отдърпан, винаги гладен, премръзнал, нечиста и людското милосърдие беше тежко за него. За къщи хляб той трябваше да налива и да излива стотици оки вода, да нацепва по цял товар дърва. По-късно взе да прескача нощем по чуждите дворища, да влиза с кришом по къщите, но не задигаше нищо за себе си, а само унищожаваше каквото се изпречеше пред очите му. Не оставяше зеленчук по градините, плод по дърветата, жива птица по кокошарниците, удуши две крайва в племенците им като вампир кръвопиец. Дети не смееше да се мирни пред него, а когато израсна 16-17 години, вече и възрастните избягваха да се срещат по пътя си. Сух и черен целият от жили и кости със студени зли очи. Той беше страшен. Той молеше и човек да убие. Сирашкият живот бе помрачил душата на това дете. Всяка груба дума, всеки хвърлен залък, изгаряха в него злоба, омраза и гняв. Той беше винаги сам, а всички други бяха заедно и далеч от него. Те другите се бояха от съдбата му, от самия него, и той ги мразеше. Той мразеше чак и собствено да се върша. Мразеше сякаш и себе си. Еднаш бе гноясал нокът на дясната му ръка и когато болката стана вече непоносима, Сирак Стойко със зъби изтръгна омразния нокът, вместо да го лекува с билки и мехлеми. По едно време той се загуби на някъде. Върна се подир десетина години. Извешил бе ръст през тия години. Натежал бе. Тънки мустаци бяха обвиснали от двете страни на стиснатите му усни, а лицето се бе вкаменило от студената гордост и презрение. През тия 10 години Сирак Стойко бе познал и силата на парите. Купи той къщата на стария, обеднял вече чорбаджи заре. Изпъти веднага от нея до вчерашния стопанин и я събори до основи. Види се някакъв лош помен от клетнишкия му сирашки живот, го свърваш с тая чорбаджийска къща. На нейно място издигна палата на два ката с 40 прозореца. И такива стени издигна наоколо, че засенчи градините и дворчета на всичките си съседи. Жив човек не влизаше в тая къща, освен него и една бабичка, която се грежеше за храната и прането му. Не се чуваше човешки глас между високите стени. Не цъфтеше нито едно цвете в широката градина. Тежката, обкована с желяза порта, беше винаги затворена. Из града Сирак Стойко не слизаше от коня си. Не знаеше той, що е поздрав и човешка дума. Целият град се смая, когато започна да раздава пари на заем. Ала, който взе пари пара от него, остави кожата си в ръцете му. Непрестанно купуваше имоти, къщи, нивя, лозя,
С някаква неотолима жажда просвояваше всичко, каквото падне в кокалистата му ръце. Сарак Стойко искаше да тури под коляното си целия град. Два дена след като видя Богдана Цунина, той тръгна за първи път пеша из града и се отправи към къщата на вдовицата. Посрещна го там майката и дъщерята изплашени, а той не пожела нито да седне дори. С едно поклащане на главата си даде знак на момичето да излезне и щом останаха сами, с майката рече: «Искам дъщеря ти». И като че ли да смекчи някак тия си думи, той добави: «Искам я за жена». Старата бедна вдовица не знаеше какво да отговори от изненада и уплаха. Неволно се отрониха от устата и само две думи. Питай нея. Богдана чу всичко отвън и влезе пак в стаята. Тя впи поглед в очите на Сирак Стойко и там потърси отговора, който трябваше да даде. Настана мълчание, продължително и тревожно. Изеднаж Богдана се усмихна. Ясно и смело прозвуча нейният глас. Добре. И само тя забеляза как премина по лицето на Сирак Стойко една лека, бърза тръпка. «Ще се венчаем сега в неделя», каза той, загледан някъде встрани. «Но как? Ще трябва да се приготвим», започна майката. «Мене ми трябва жена, нищо друго не ми е нужно», отсече Сирак Стойко и излезе. Сватбата стана съвсем тихо, макар че целият град очакваше да види чудо. Богдана не беше хубавица. Хубава беше усмивката й, която не слизаше от нейните възпълнички усти и озаряваше младото й лице с мека, покоряваща светлина. Още през първите дни след женитбата им, тя започна да нарича мъжа си дядо, ала не за това, че беше доста по-стар от нея. Тая волност караше вълка да ръмжи, но Богдана сякаш нищо не забелязваше. Тя така произнесеше тая дума, като че ли го погалваше с меки, топли пръсти. И той, Сирак Стойко, ръмжеше все по-глухо. Ден след ден той виждаше, че около него всичко се преобразява. Разхубавява се, става весело. Както след отминаването на тъмен облак, когато над червените покриви и градините отново се разлива весело слънчева светлина. Голямата потънала в мрачна тишина къща на Сирак Стойко цяло се съживи от пъргавите стъпки на Богдана, от нейния звучен глас, от смеха й. Стаите трепчаха от чистота, изпълниха се с някаква приветлива топлота и уютност. «Дай още някоя парица, дядо», казваше често-често на мъжа си Богдана. «Ще ми трябват още 4 завеси и бялоха се за миндера в гозната». Повлечен от магията, която се извършваше около него, Стойко даваше пари. В градината се очертаваха лихи, цъфнаха цвеча. Започнаха да се чуват все по-често човешки гласове. Във той разхубавял се дом. Тежката му порта сега по цял ден стоеше отворена. В мека толкова люка люлееше Богдана своя мъж. С търпение и обич, вдешен от него. С грижлива неуморна ръка разсейваше тъмната сянка отпред очите му. Тя не се страхуваше от него и всяка негова грубост посрещаше с кротки думи. С голяма предпазливост надникваше тя дълбоко в душата му и виждаше какво става там, без сама да бъде забелязвана. Камената маска, в която бе застинало лицето на Сирак Стойко, оставаше непроменена. Но младата жена виждаше през нея и чакаше с търпение и обич. Тя се грижеше за коня му. Навреме да има храна и вода, навреме да бъде прибран в обора. Един следобед Сирак Стойко бе приготвил коня си за излизане. Оставя го бе в двора и бе влязъл в къщи да облече горната си дреха. Тъкмо в това време Богдана излизаше от градината и като видял седлания кон, приближи се до него, взе да го вали по лъскавото му чело. Изведнъж тя пожела да се качи за малко на седлото, притегна до обичетото един висок камък и чучна отгоре му. Усетил ездач върху себе си, конят веднага се отправи към портата. «Стойко! Стойко!» изпища Богдана и впри разтрепелените си пръсти в гривата на добичето. Сирак Стойко веднага изтича вън. Лицето му бе пребледняло страх за Богдана.
Едно чувство, което не познаваше той досега. Насърчена от присъствието му, забелязва неговото пребледняло лице. Моята жена извика: «Скоро, дядо, кончето ще ти несе бабичката ти в чаршията!» Тя се смеше през сълзи от тук, що преживения страх, и все още стискаше гривата на добичето. От гърдите на Сирак Стойко избухна неудържим, здрав сърдечен смях. За първи път се смееше той така и бедно с този смях от сърцето му изчисляше на събралата се оттам отробна глучилка. Той се спусна към младата си жена, грабна от седлото и обсипа лицето и с горещи целувки през сълзи и смях. Задъхван от неизпитана сладост умора, той полека я отпусна да стъпи на земята и после с някакъв нов глас Сирак Стойко продума: «Със златен ключ отвори ти сърцето ми, Богдано!» Конят извикал тях умната си глава и треперливо, галено изцвиля.